Може да ме критикува колкото иска. Така не се всичко носи. Сега дека чуеш, Бойчо? Нещо че правиш там? Че пиеш? Ти с голема пияница. Ба, не лажи, Бойчо. Кажи некоя блага дума. Бе, дейго, мамо. Кажи не, ти па си лом, па. Лом, не можеш си бегаш. Лом си, Бойчо. Бойчо. Дед Бойчо. Дед стона сам. Оти лаш. Я ще ти на телефон, бе. Обърни се да те питам нещо. Га одиш ка разлог. Ти сега искаш да си джокаш тука самичка, да не черпаваш йомката тя. Да не черпаваш йомката тя. На свадьбата, ала се капахте в езерото, в разлог. Я не бе виде. Излизате от дръвеното лом пияни, верно. И се капете, пуст. Не бе, верно бе. Верно е. Да те досига.